Здравейте, хора! Честит първи сняг! От днес вече официално зимата дойде. А идеята на това видео е относно един коментар. И тук ще ви го покажа, който ми остави едно момиченце. Затова реших да ви покажа как преминава един мой ден, а именно миналия петък. Така че връщам ви назад във времето. Влезам, мисля, че 3-4 дена. И гледайте! Надявам се да ви е интересно! Добро утро, хора! В момента часът е 9. И въпреки, че много ми се спи, ставам, защото имам много неща за вършене днес. Навънка, така като гледам, е супер мрачно. Не знам. Между другото, аз рядко закусвам, обаче днес се чувствам гладна, така че ще си направя нещо бързо. В една купичка си сложих малко сирене и едно яйце, за да си направя филийка с яйце и сирене, като ще си включа камата да си направя и един чай. Между другото, ето това е любимия ми чай, да не кажа единствения, който пия. Плодов бил, супер много ми харесва и си пия само него, като аз лично си слагам мед и парченце лимон всеки път, когато си правя чай. Хора, ето това ми е закуската. Малко маслинки, две филийки с яйце и сирене. Ще питате, това е кетчуп. Защото иначе ми е много еднотипно чайчето. И докато си хапвам и си пия чай, съм си взела ето тази книга. Купих си я онзи ден. Много ми се четеше нещо такова за живота. Стига съм чела само любовни романи, така че това ще правя докато закусвам. Така, хора, ето аз съм готова, облечена, оправена и излизам, отивам по задачки, като предварително всеки път си правя по един списък, който ще ви оставя ето тук. Така че да тръгваме! Хора, прибрах се, но преди да влезна в лекция, мисля да ви покажа какъв ми беше пазарът за днес. Пратката от H&M няма да ви я показвам, защото смятам да направя отделно видео за H&M и това как аз пазарувам от тях. Като съм си купила общо взето зеленчуци, защото искам да си направя зеленчуци на фурна. Прав лук, броколи, червена чушка, една тиквичка, гъби, риба, която ще сготвя в неделя, защото баща ми ще ми идва на гости. Маслинки, лукчета и малко неща за гърло, защото нещо от вчера ме наболява, така че трябва да взема мерки на време. Макар и с малко закъснение, имам лекция от 1, в момента е 1.12. Търся си бизнес to бизнес. Имам днеска лекции само по маркетинг, така че влизам си в стаята. Ни, така че благодаря. Последния слайд също беше. Свърших си с лекцията. Сега имам една дупка, преди да влязна в следващата лекция. Така че мисля да си сготвя зеленчуците, или поне да ги нарежа, да ги сложа в една тавай, да ги сложа да се печат. И докато те се печат, аз да си взема един душ, защото тази вечер ще излизам. Днес е петък и не съм на работа и по традиция с моята приятелка Елизабет излизаме всеки петък, когато можем, така че действам. Ето това са зеленчуците, които нарязах. Имаме тиквичка, гъби, най-отдолу има броколи, червена чушка, моркови, прас лук и ги слагам да се пекат, като ще им сложа соев сос и сол, нищо по-специално, а може би и малко черен пипер. Не се очудвайте от голямата тава, просто правя голямо количество, защото ще имам гости както днес, така и в събота, така и в неделя, а пък не мога да готвя всеки ден. Така че включвам фурната и пека.
Ето, вече сме готови с зеленчуците. Така че си слагам да ям, докато си гледам лекцията, но защото вече съм супер много гладна. Хора, ето и сушах си косата и понеже много хора питате, ето така изглежда косата ми. Изсушена, неизправена, просто с толкова много години изправяне, третиране, водисване и какво ли не, и тя си остана така. Но тъй като супер много ме боли главата, прибягвам към моята кутия за лекарства. Предполагам всеки един има и притежава в своя дом, като си взимам аналгин. Патра, не, извинявам се, това е парацетамол. Не ми трябва, значи ето това е аналгин. О, да, взимам си едно хапченце, защото ще излизам и се надявам това да ме оправи. Междувременно ще си включа вода, за да си направя кафенце и ще си хапна малко шоколад. Хора, светлината е ужасна, ама ще го преживеем. Ох, топличко. Отпивам си и продължавам напред с подготовката, защото така като гледам как се тутам, отново ще закъснея, да ви се оплача. Всеки път с Бети се разбираме да излизаме. И аз всеки път се тутам и нещо не мога да се организира. И като почна и да се снимам и става мазало. Ето пресата ми е загряла. Най-обикновена преса на може би 6 години, с която си правя вафлички, за които много от вас ме критикуват в TikTok. А защо аз си правя вафлички? Защото, както съм казвала, имам проблемен скалп, но не искам да казвам точно какъв е моят проблем. Още. И ако не си направя вафлички, това означава, че утре през деня аз отново ще трябва да си изкъпя косата, защото ще прилича на подметка. Така че не го правя нито за красота, нито за мода, просто защото моята коса го изисква. Поне... Да. Хора, поуправих се, в смисъл измих си зъбите, махнах си чашата и е време да се гримирам. Ето, ето взела съм си, тук ни си серчето и съм си намокрила гъбката. Но няма да ви показвам как се гримирам, защото имам специално направено видео за това как се гримирам аз. Ще ви го оставя отдолу в описанието, така че идете и го изгледайте и ще се видим. След 2 секунди, след като вече съм гримирана. Хора, готова съм. Гримирана съм. И сега идва най-големият въпрос за всяко едно момиче. Най-трудният въпрос. Какво да облека? Единствено, червило не съм си сложила, защото ми се носи или телесно, или червено. Но това ще го избера според зависи какво облека. Идеята ми е или да облека черна блуза или лилава. Ако е лилава, ще е телесно. А ако е черна, ще е червена. Да видим. Ми, готова съм. В крайна сметка,
Това ми е аутфита. И излизаме да покорим тази петъчна вечер. Хора, готова съм. Излизам. Не знам къде отивам. Аз знам, че отивам студентски. Там в някакъв бар, не му помня името. След това Плаза. И... ще е много интересно. Не знам какво повече да кажа. Искам да видиш какво се случва. Много хубаво. Къде излизаме? Излезнахме от Понте с гвардията и отиваме към Плаза. Плаза, бейбе! Ще ни блъсна. Разгубихме обаче гвардията. По-добре. Обаче така го съм тъпанала за ръката. Чао, Бети! Чао! Хора, вече съм си в нас. И махам си грима и просто заспивам, защото супер много ми се спи. Мога да ви кажа, че си махам грима. Понеже може би ще има такива въпроси с кокосово масло. Разпадам си го, минавам с мокра кърпа. След това минавам с мицеларна вода. Измивам се с измивен гел и лицето ми е чисто. Слагам една пижамка и заспивам, но смятам да прекъсна видеото до тук. Ако подобен тип видеа ви харесват, може да ми оставите един коментар, да се абонирате за канала ми, да тъкнете камбанка, наведете една палеца нагоре и ще се видим в следващото видео. Целувки!